Здравейте, ние сме ученици от 4-ти клас от основно училище Васил Левски, град Плевен. С нашия проект Робот Миксер днес ще разтворим шоколад с мляко. Роботът има среден мотор, с който се задвижват веригите и бъркалка, с която ще разтворим млякото. Вярно, че бързо го подлъчим мляко. Това е нашия проект. Нека видим как работи. С нашия проект искам да покажем, че роботите са полезни за нашите ежедневие.